Преминаване на Евротунела с камион. Карайки по магистрала М20 излизате на изход 11А. Правя това видео, тъй като доста хора ми писаха на личност молба да покажа как се преминава Евротунела. Следвате указателните табели, нареждате се на касата за камиони и си купувате билет. На дисплея има възможност за избор на няколко езика, избирате съответния и след това в 2-3 стъпки, следвайки указанията, продължавате напред. Ето го и самият билет. След като вече сме взели билетът, следваме указателните табели и се нареждаме на паспортна проверка от английска страна, след което предстои проверка на документите от митническите служители. В това число и задължителният GMR код, без който вие не може нито да влезете, нито да излезете от страната. Тук трябва да внимавате кой светофар ще ви светне, според зависи дали ще ви правят контрол, дали ще минете просто транзит или ще ви прекарат през Рейнена. Следва паспортен контрол от френска страна. Ето на това гише трябва да спрете и да изчакате, като служител ще ви покаже на кой номер линия да се наредите. Нарежете се на линията и изчаквате да започне товаренето. Товаренето започва. Като следвате всички указателни табели, няма да имате никакви проблеми. Тук трябва да внимавате на кой коловоз трябва да се наредите и започва същинското качване на влака. Тук трябва да внимавате, защото понякога перона е доста тесен и има вероятност да ударите стената. Също така трябва да внимавате извлекача, тъй като има вероятност да ударите резервоарите в ниската част. Затова са сложени и тези пръчки. Ако минат пръчките без да ви закачат огледалата, значи камионът ще мине без проблем. Паркираме, слизаме от камиона, заключваме го и изчакваме бусчето да дойде да ни вземе. Много е важно, когато слезем от бусчето, да видим кой номер е, тъй като те са разделени на 1 и 2. Качваме се във влака и си намираме удобно място за пътуване. Много е важно да си проверите статуса на митницата, дали е в зелено или в жълто. На слизане от влака отново има бусче 1 и бусче 2. Много е важно да помните в кое бусче сте били. Качвате се в съответния номер и то ви отвежда при камиона. Ако статуса на вашата митница е бил в жълто, това означава, че ще трябва да посетите митницата и следвате жълтата линия. Ако статуса на вашата митница е бил в зелено, следвате зелената линия и продължавате по пътя си. Ако имате въпроси, пишете в коментарите. Живи и здрави и до скоро!